Тази малка машина обещава по-свеж въздух, по-малко влага и по-здравословен дом. Но как е възможно това, когато имаме стара сграда или пък вече завършен ремонт или ако имаме помещения с прекалено ниски тавани? В това видео ще ви покажа едно много компактно решение, а именно децентрализирана вентилационна система с рекуперация на топлина, но без въздуховоди. Ще ви покажа уреда отвътре, за да видите как работи, ще обсъдим в кои случаи е подходящо решение и ще ви кажа за какво да внимавате при избора на такъв тип уред. Аз съм архитект Антон Добревски и в това видео ще споделя с вас опита, който имаме вече от стотици реализирани вентилационни системи. Като нека започнем с основите. Каква е целта на вентилацията? Ами, разбира се, да вентилира или с други думи да вкарваме свеж въздух, да изкарваме отработения и в идеалния случай да рекуперираме или с други думи да възобновяваме топлината, съответно да задържаме топлината вътре в помещението. При този тип системи различаваме два вида, именно централизирани и децентрализирани системи. При централизираните системи, те как работят, имаме един уред, който обслужва цялата жилищна единица, което може да е апартамент, къща, офис или друг вид самостоятелна единица. И от уреда тръгват въздуховоди, които свързват различните помещения. Съответно в някои помещения подаваме въздух, в други помещения засмукваме въздуха и през въздуховодите въздуха минава през уреда и после излиза навън от сградата. Това е идеално решение, особено при нови сгради, тъй като системите са много тихи, можем изцяло да скрием системата, само ще виждаме клапи в отделните помещения, но няма да има нищо по стените, например. И също така осигуряват равномерна вентилация на цялата жилищна единица и в дългосрочен план са много икономични и ефективни. Като важно е да знаете, че някои децентрализирани системи имат опцията да се вържат към второ помещение, но това е нещо, което ще ви покажа малко по-късно в видеото. Ако искате да си сложите такава система, но не сте сигурни кой е най-подходящия уред за вас, свържете се с нас на sgradaplus.bg и ще се радваме да ви помогнем с избора. А сега елате, за да ви покажа как изглежда този уред отвътре и как работи самата система. Така. Ето как изглежда самия уред. Той се състои от три части. Съответно имаме вътрешното тяло, имаме тръбата и имаме външната решетка. В случая имаме Zehnder ComfWare 70. Това е този уред. И как работи, какъв е принципа на работа. Въздуха, само да отворя самата решетка тук. Ето е как изглежда решетката. Съответно, въздуха влиза в решетката през страничните отвори, после минава през тръбата, минава през уреда, където и самият топлообменник и влиза вътре в помещението. Вентилира се помещението и от другата страна на уреда през тази решетка се засмуква, минава пак през топлообменника да отдаде топлината, за да затопли външния въздух, минава през тръбата и от тук излиза вече през решетката, през ето този отвор, който е отпред. Съответно, по този начин вече въздухът циркулира през самият уред, но без да смесват въздушните потоци, съответно бидейки изцяло разделени. И ще разгледаме всеки един от елементите на тази система, но нека първо започнем с тръбата. Съответно има няколко неща, които трябва да вземете предвид при избора на такъв уред относно самата тръба. Първото нещо е, тръбата трябва да е изолирана или в идеалния случай направена от изолационен материал. Виждаме, ето тази тръба, тук тя е направена от изолационен материал. Защо е важно това? Защото тази тръба тя минава през стената. Съответно имаме външен студен въздух, който влиза в тръбата, минава през вътрешната стена и после влиза в помещението. Не искаме да губим топлина, не искаме да се получава конденс по тръбата, затова тя трябва да е изолирана. Второто нещо, което трябва да имате предвид е дълбочината на самата тръба. Защото тази част на уреда е вътре в сградата, това влиза в стената. В зависимост от дълбочината на стената, която примерно ако имаме 25 см тухла, после може да имаме 10, 15, 25, дори 30 см изолация, трябва тръбата да е достатъчно дълбока. В идеалния случай, както и тук, тръбата е направена от материал, който може да се изреже. Демек, като се монтира уреда, тръбата стърчи, но оттам се изрязва с макетно ножче, за да пасне идеално на всякакви различни типове проекти, в зависимост от дълбочината на стената. Трето нещо, което трябва да вземем предвид е тръбата да е разделена на две. Както виждаме тук, имаме едно разделение тук в средата. Това е защото разделяме въздушните потоци. От едната страна въздуха влиза, от другата страна въздуха излиза и по този начин свежия въздух не се смесва с отработения въздух, който е наситен с миризми и въглероден диоксид. А сега нека ви разкажа малко повече за външната решетка. Ето е външната решетка, виждаме, дори и тя е разделена.
Най-важното нещо за външните решетки е материала, от който са направени. Защото това са решетките, които ще са изложени на външните атмосферни влияния, съответно на слънце, на дъжд, ще замръзват и така нататък. И те трябва да са, така се каже, непокътнати, да продължават да работят след 2, 5, дори 10 години. Най-добрият случай е, примерно в случай имаме решетка от неръждаема стомана, като тя може да е в различни цветове, за да пасне идеално и на фасадата. В случая е неръждаема стомана, слепенка е, затова не се вижда ясно, но може да имаме и бял цвят. И има някои системи, включително и тази, които имат опцията да не се излиза с решетка на фасадата, ами да се излезне с решетка в обръщането на прозореца. Съответно фасадата остава изцяло чиста и само в обръщането на прозореца се вижда една малка решетка, през която се подава и засмуква въздуха. А сега елате да ви покажа как изглежда самия уред отвътре. Първото нещо, което ни прави впечатление, е този вътрешен панел. Съответно, това е панел, чрез който управляваме самия уред. Когато избираме такъв тип уреди, е важно да вземем предвид какви степени на работа има уреда. Аз лично бих ви препоръчал да изберете уред, който има минимум 3 степени, съответно минимален, номинален и максимален режим на работа. Когато едно помещение се използва по нормален начин, използваме го на номинален режим. Ако примерно няма да ни има за няколко дена в помещението или в сградата, пускаме я на минимален режим да работи вентилацията, все пак да вентилира, да не се натрупват вредни емисии вътре. И ако пък има повече хора или повече влага, може да я пуснем на максимален режим. Този уред има 4 степени на работа и се управляват от тук, има бутони плюс-минус, като има някои уреди, включително и този, които имат опцията да се добавят сензори вътре. Съответно може да имаме сензори за въглероден диоксид, за влага, за летливи органични съединения или VOC на английски, чрез които уреда работи на автоматичен режим. И например, ако имаме твърде много въглероден диоксид в едно помещение, уреда засилва вентилаторите, така че повече въздух да минава през него, да изхвърля въглеродния диоксид и да вкарва повече свеж въздух, който е наситен на кислород. Така че винаги имаме и тази опция. Като става дума за контрол на самия уред, много е важно да вземем предвид шума. Особено при децентрализираните вентилации, защото този уред той не се скрива някъде в стената, той си излиза от стената. Най-често този тип системи се залагат в спални помещения, защото там прекарваме най-много време, съответно около 8 часа. Много често имаме по 2 човека в това помещение, съответно имаме повече нужда от свеж въздух. Затова е много важно да имаме тиха система. И важно е да гледаме за уред не само който е безшумен, но и такъв, който на безшумния режим ни доставя достатъчно свеж въздух. Съответно за спалня с 2 човека ни трябват около 25-30 кубика на час. И този уред, например, той на втора степен, която му е безшумния режим, може да достави това количество свеж въздух и съответно имаме абсолютно безшумна работа в една спалня с 2 човека. А сега ще отворим уреда, за да ви покажа какво се крие вътре. Като махна корпуса, първото нещо, което виждаме вътре и трябва да прегледаме на един уред, когато го избираме, е дали е изолиран. Защото това вътрешно тяло, в него ще имаме студен въздух, съответно ако не е достатъчно добре изолиран, може да се получи конденс на него, ще губим топлина и дори ще е по-шумен самия уред. Така че много важно целият уред да е добре изолиран. В случая виждаме, че целият корпус на уреда е направен от изолационен материал, което бих казал е най-доброто решение. И тук се крие един от най-съществените, най-основните компоненти на тези системи, а именно филтрите. Ето като махна това тук, виждаме, вътре се крие самия филтър. Ето как изглежда филтъра. Реално една от основните причини нашите клиенти да си слагат вентилационни системи е заради филтрацията или заради пречистването на въздуха, тъй като целият въздух, който влиза отвънка, минава през този филтър. Важно е в уреда да може да сложим филтър от висок клас. Класификацията на филтрите започва от най-ниския клас ISO Class, после имаме ISO EPM 10, ISO EPM 2.5 и ISO EPM 1. Аз бих ви препоръчал да изберете уред, в който може да сложите ISO EPM 10 поне, съответно филтрира фини прахови частици, алергени, полени и получавате всички ползи от пречистването на въздуха. Друго нещо интересно е, че висококачествените уреди те имат 2 филтъра. Съответно, това е единия филтър, ето тук се крие и втория филтър. За какво служат двата филтъра? Единият филтър е да пречиства въздух, който влиза отвънка, за да дишаме по-чист въздух.
Другия филтър обаче, той предпазва самата система. Съответно, въздуха, когато се засмуква от сградата, ние пак вътре все пак ще имаме прах, имаме някакви мръсоти. За да защитим самия уред вътре, техниката, топлообменника, пак минава през филтър въздуха и по този начин системата ще продължи да работи по-дълго. Друго нещо, което е обвързано с филтрите, което трябва да вземете предвид, е обслужването на филтрите. Много често получаваме въпроса, добре, но колко често трябва да сменяме филтрите на такъв тип система? И отговорът е, че зависи от локацията на проекта. И ще ви дам пример. В нашия офис, който е на булевард Христо Ботев 112 в центъра на София, имаме няколко такива машини монтирани, тъй като е стара сграда и там ни се налага да сменяме филтрите около 3 до 4 пъти годишно, защото въздуха е доста замърсен. Друго нещо относно смяната на филтрите е да става лесно. Нали, това е много важно за вас, да не ви трябват някакви специални уреди, ако ще е отверки и така нататък. Важно е да можете в рамките на минута-две сами да си смените филтъра, а не да викате някой да ви прави това обслужване, защото става много лесно, както видяхте, просто махаме този капак, издърпваме филтъра, слагаме новия филтър вътре и смяната е готова. И сега ще продължа да разглобявам уреда, за да ви покажа къде се крие сърцето. Го разкачим това. И като напълно разглобим уреда, оставаме с сърцето, а именно топлообменника. Ето как изглежда самият топлообменник на този уред. Какво прави той? Случва се топлообмен, а именно въздуха, който излиза от сградата, предава топлината на въздуха, който влиза в сградата. Като в зависимост от вида и качеството на самия топлообменник, това влияе, разбира се, и върху ефективността. За този тип системи имаме два вида топлообменници, като едните са противопоточни, именно като този топлообменник, другите са керамични топлообменници. Керамичните топлообменници, представете си ги, са цилиндрични топлообменници, които вътре изглеждат като челна пита. И този тип децентрализирани уреди, те работят по малко по-различен начин. Съответно, при тях нямаме разделение на въздушните потоци, тези уреди, те за няколко секунди изкарват въздух и за няколко секунди вкарват въздух през една и съща дупка и една и съща тръба. И съответно въздуха като излиза, той загрява този керамичен топлообменник и когато въздуха влиза отвънка, той отнема тази топлина и съответно влиза малко по-топло. Недостатъка на този тип уреди е, че с доста ниски ефективности заради начина, по който работи самия уред, и другото, което е, че не могат да филтрират достатъчно добре самия въздух. Това, което аз бих ви препоръчал лично, е, разбира се, да ползвате противопоточни топлообменници, тъй като те са с доста по-високи ефективности, реални измерени ефективности. И другото, което е да изберете уред, който е тестван от независим институт. Не просто да работите с данните, предоставени от производителя, да има сертификат от независим институт, който да ни дава едно минимално ниво, което е гарантирано ниво на енергийна ефективност или на рекуперация на топлина. Например, този уред, той е с сертификат от Института за пасивни къщи и има минимално ниво на рекуперация от 85% в диапазона между 15 и 40 кубика на час. Което значи, че ако уреда работи в рамките на този диапазон, съответно ако минават 15 до 40 кубика въздух на час през уреда, имаме гарантирани 85% ефективност. Така че гледайте за гарантирани в рамките на определен диапазон, а не само за максимално ниво на рекуперация на топлина. Друго нещо, което да вземете предвид, избирайки топлообменника и съответно и уреда, който идва с топлообменника, е вида на топлообменика. При противопоточните имаме от една страна нормални топлообменници, които рекуперират само топлина. От друга страна имаме и така наречените енталпийни топлообменници, които рекуперират както топлина, така и влага. В България, в по-голяма част от климатите в България са ни нужни енталпийни топлообменници. Защо? Защото през зимата външните температури са доста ниски, нивото на влага е доста ниско, докато вътре произвеждаме много влага. И ако постоянно изхвърляме тази влага навънка, вътре ще изсушим прекалено много въздух. И използвайки енталпиен топлообменник, който задържа тази влага вътре в сградата, ние реално имаме едни комфортни и здравословни нива на влага. Хубаво е да търсим уред с рекуперация на влага около 60 до 70%. В случая този уред има 64% рекуперация на влага. Друго важно нещо, което трябва да се вземе предвид,
като пак зависи от самия топлообменник, но трябва да имаме преднагревател. Защото при тези уреди вътре, когато навънка температурите са прекалено ниски, може да се получи обледяване и съответно е хубаво да вземем уред, който има преднагревател, който леко да затопли външния въздух, така че да не се разруши самия топлообменник. Например, при този уред, този преднагревател се включва, когато външната температура е под минус 5 градуса. Друг въпрос, който много често получаваме от клиенти е: добре, ама тия уреди харчат ли много енергия? Реално такъв тип системи, те нямат много електроника вътре в тях. Те реално имат вентилаторите, имат контролния панел и този преднагревател, които като цяло и като общо не харчат много енергия. В случая този уред харчи 0,24 Вт часа на кубик, което какво означава? Ако уреда работи при 40 кубика на час, тогава енергията, която харчи, е 10 вата. Да добиете представа за сравнение, това е по-малко, отколкото харчи една нова LED кружка. Така че енергията, която ще плащаме този уред да работи 24/7, за да имаме свеж филтриран въздух вътре, е почти никаква, така че от тази гледна точка са изключително ефективни. И друго нещо, което ви обещах да ви кажа, е за връзките към други помещения, което сега ще ви покажа на база на този уред. Някои от уредите имат възможността да се вържат към второ помещение, което, например, може да е баня без външна стена. Ето тук се вижда. Ето тук виждаме на този корпус, който се монтира на стената, имаме 4 изхода, съответно имаме 2 изхода отзад и 2 изхода отстрани. Имаме опцията да добавим тръба, която излиза от тук, минава през тавана, те са плоски въздуховоди само по 5 см и се свързва към друго помещение, като по този начин може да подаваме въздух, примерно в спалнята, която е на външна стена, и да засмукваме въздух, например от баня, която няма достъп до външна стена, и по този начин, макар използвайки децентрализирана система, можем да получим едно зониране в сградата и по този начин да вентилираме цялата сграда доста по-ефективно. В едно от следващите видеа ще ви покажа как се монтира такава система и ще я подложим на реални тестове, така че абонирайте се за канала, за да не го изпуснете. А ако искате да сложите вентилационна система на вашия проект, свържете се с нас на sgradaplus.bg и ще се радваме да обсъдим кое би било най-подходящо решение за вашата сграда. И ако искате да видите как проектирахме и монтирахме вентилационна система за апартамент, гледайте това видео. Благодаря ви, че гледахте и до скоро!